Вършете една връзка и за водещия. Ще върша, ма как да ви я изпратя? Няма, връзвайте там да има, пък аз някой ден, ако мина си я взема. Искам да поздравя моя син. Той се занимава с земеделие и животновъдство. Матю се казва. Матю. Той познает Магданозовия бос. Добре, за Матю Магданозовия бос и за снагата Райна. Райнито и момчетата му Ценко. Сега в момента помага и то. Те ли прави? Така трябва от малки да слушат на трудница. Аз дойдах тук на другото радио. Вкъщи мъчих, в градинка мъчих и можах да се свържа. Вече го направихме. Сега ще е по-ваш избор. Изберете някаква хубава песен, отивам да пускам другото радио в градината. Пускай другото радио, да е хубавата песен. Кой ушива е ряка изпълнение на Глория.